Тъпи ли сте и колко? Прав е комунистическият престъпник, мекокитковият Янаки. Съдете преди всичко по миналото. Къде са се пръкнали вашите вожчета? Кой ги е възпитавал? Нима сам Бог, в когото се биете по гърдите, че вярвате, но само по големите черковни, всъщност червени празници, та Христос е постановил, цитирам: добро дърво не може да роди лоши плодове. Нито е възможно лошо дърво да даде добри плодове. Всяко дърво, което не ражда добри плодове, ще бъде отсечено и хвърлено в огъня. Край на цитата. Обаче вие употребявате религията като фарисеите, според интереса, като идеология, като марксизъм-ленинизъм, за мамбо. Не вярвате в друго, освен че битието определя съзнанието. Затова и не питате в чия полза тези слугинчета на Политбюро на ЦК на БКП написаха така наречената Конституция. Има ли поне още един човек в този опит за държава, или всички сте завладени от немисленето и се прекланяте пред недискретния чар на номенклатурата? За вас номенклатурата е съставена от тарикат момчета и момичета, нали? Де да бяхте сред тях? Сънувала просоко кошката обаче. Да живее Херо Мустафа, да живее Елеонора Митрофанова, да живее международното положение. Може и в обратен ред, може и разбъркано. Все ще е съгласно единствената правилна линия, тази на партията. Очевидно, този свят е за безмилостните, за наглите и овчедушните. Не възнамерявам да се занимавам надълго и на широко с изригванията, ерупциите на масовата глупост по тези земи. Нима цели 35 лета не търпяхме неграмотния правешки простак да ни владее чрез връзките си с съветските и западните тайни служби, неговите покровители, които допуснаха издигането тук на планините от небивал терор и крайно насилие, та да ни държат влага во веки веков. А татовите наследници, правишките принцове и принцеси да продължават да бъдат най-богатите и да дърпат конците на прислужниците си в видимата власт и в икономиката, заедно с останалите наследници на Политбюро, комуто служат всички комунета и ченгета. Точно както на 10 януари 1990 година беше заявил, слава Богу, пукналият генерал Любен Гоцев. Имахме завършилия едва 6-ти клас съветски гражданин и сталински болшевик Георги Димитров. После неговия зет Вълко Червенков с дипломи от московските Висша погранична школа и Международна ленинска школа. Истински магнаурец. Дойде ред на завършилия едва прогимназия съвършен садист Антон Югов и споменатия правешки каскет. За да ни закичат с не по-умния и образован московец Петър Младенов, с марксистското недоразумение от БКП Жельо Желев и останалите марксист-ленинци Филип Димитров, Рене Тенджова, Жан Виденов, агент Дунав, Петър Стоянов или Виктор, два пъти съветския възпитаник Костов, Иван Йорданович, Шимон недоучилия Мадридски и кохортата му от болшевишки наследници с дефектна лондонска шлифовка, та да стигнем до падението с дубликатите. ББ, трето поколение комунистка, Росен, ирландската овчарка Плевнелиев, второ поколение комунист, РР, незаконен син на тато, одрал кожата на бащиния си задник и член на БКП, разбира се. Както и всички останали колхозни тарикати, излюпени в инкубаторите на все така ръководещата партия майка БКП и нейните служби за партийна сигурност, които по силата на член 1 от предишната конституция се явяваха и тайни служби за държавна сигурност. Как, когато най-сетне другарят Евгений Бакърджиев пукна, без да отнесе със себе си в гроба хотел Хемос и множество други търговски обекти в центъра на столицата, заграбени в съдружие с комсомолския лидер на юридическия факултет Антуан Николов, с Стефан Софиянски, Любо, Пъпката, Павлов, наследник на татовия доктор Владимир Павлов и сие, никой не спомена, че
Генчо беше активист на казионното Петър Танчево оранжево БЗНС. Сетне влезе в неговото постоянно присъствие. Има документи, но го знам и лично от партийния наследник на Танчев, левскаря сикаджия Виктор Вълков. Защо всички премълчаха тези позорни факти за Генчо Мавзолейния? Как така? Демократичните коментатори и наблюдатели пропуснаха, че служебният здравен министър е син на секретаря на първичната партийна организация на БКП в Дупнишката болница, другаря Тодор Кацаров. След промените, ашият Дърт Комуняга продължаваше да членува в Червената партия. А по Костово време той, заедно с двамата си посинели синове, Стойчо и Венко, опитаха да приватизират въпросната болница в градчето Потрила. Провалиха се, но смогнаха с подставени лица да гепят най-голямата аптека в града, 500 квадратни метра с складовете и други подобни обекти.